Задържа Мартин Камбуров. Технична игра. Атанасов. Да свие ниска топка. Атаката продължава. Имаше ли там игра с ръка? Да. Това е дуспа за състава на Локомотив София. Футболист на Монтана. Очевидно игра с ръка. Близо беше там Александър Костадинов и на секундата показва бялата точка. Протестират футболистите на Монтана. Аз се надявам да видим сега повторение на ситуацията. Ето тук се подхлъзна футболист на Монтана и игра с ръка. Това беше Димитър Илиев. Виждате още веднъж. Последна игра с ръка. Сега Александър Костадинов беше твърде близо до ситуацията. В крайна сметка дуспа за Локомотив. Драгомир Кука на преглед, за да видим как ще изпълни Мартин Камбуров наказателния удар. Знаете, че той е почти безпогрешен от бялата точка. Камбуров. Удар на Камбуров и това е 1-0 за Локомотив София. 25-та минута на срещата. Мартин Камбуров открива за гостите и сега матчът би следвало да стане още по-интересен. Яхте за малко и екипката на Локомотив София, която около 30 души подкрепя своите футболисти. Много мощно, хубаво беше изпълнението на Камбуров в долния десен ъгъл. Под плонжа на вратаря Христо Иванов. Домакините започнаха играта от центъра.